Ама кажи каква е причината? Не желая, просто русичка съм за. Нищо, аз и много други руси съм интервюирал. Така ли? Добър ден на тебе и на всички зрители. На колко годинки си ти, моето красиво момиче? На 18. 18, ти си още ученичка. Колко изкара на матурите ти? Все още не съм ги взела първо изпитите и тогава матурите. Те нали минаха матурите? Нали, втора сесия трябва да взема. А първата какво стана с нея? Изпуснах я без да искам. Как без да искаш изпускаш матурата, която... Не си погледнах датите. На нас гении не ни трябват. Човече, какви неща ми говориш ти? Какво? Събуди се и викаш... Не, просто много работя и... Добре! Чакай бе, какво работиш? То беше коронавирус. Какво си работил ти по време на коронавируса? Преди коронавирус... По време на пандемията не работех нищо. Ами, да, тогава бяха изпитите за матурата, хората говореха навсякъде. Ебе, майката си е... Ой. Няма да ме изгонят от нас. Не са толкова лоши. Ня, дано, аз бих те изгонил, ако си спуснеш матурата. Вау! Ма, как си спуснеш матурата? О, Боже. Какво искаш ти да учиш? Какво? Все още не знам. Горе-долу са, мода ли, право? Да. Много сериозна работа. Харесва ми. Какво си завършила, че право искаш да учиш? Ами, завършвам като фризьорка и гримьорка, но искам и втора професия. И какво стана с последния? Изгоря. Изгоря? Пална му кибрита. Беше много зле горкичкият. Защо беше зле? Какво ти правеше на тебе, което не ти харесваше? Нищо. Нищо не ти правеше.